Ще видим пътя от кметството на село Резово до плаж Кастрич или Кастрич, кой както реши така да слага ударението. Излизаме от село Резово, което е най-южното населено място по българското Черноморие. Караме на север. То на юг и да искаме не може да караме, защото на юг е река Резовска и Турция. Пътя до плаж Кастрич е в две части. Първата е по-лека и приятна, с лека кола. Ето е табелата за край на Резово. Засичате от табелата, нулирате километража междинния и засичате 1200 метра. И точно в този момент даже има една малка табелка. Отбивате в дясно, като дясно е посока морето. Морето е в дясно. И там на полянката трябва да паркирате. И се продължава, вземате раници, чадъри, каквито багажи имате за плажа и пеша леви надолу. Хубаво да имате дълъг ръкав заради мушички, комари. Аз из Странджа ходя и с анцук додолу, поне вече който иска и фанелка да. Ето точно тук отбивате и ще паркирате където прецените. Една змия. Ще я разгледам. Не трябва да я безпокоим, защото те са студенокръвни и тя събира топлина, така че ще видя къде да паркирам. Ето къде паркирахме, на полянката. И просто задържам малко, за да се види къде е главният път. И сега се спускаме към не много известния плаж Кастрич. Тъй като терена, през който вървим, е жабки, е защитена местност Силистар. Моторни превозни средства нямат право да се движат дори по съществуващи пътища. Освен това, в заповедта за одобряване на защитената местност е забранено и прокарването на нови пътища. Забранено е и паленето на огън
За любителите на черната черноморска мида и бялата, каквито туристите се умяват да настържат от камъни и да съберат, палят огън долу на плаж Кастрич. Хубаво е да се знае, че и плажа е в територията на защитената местност, така че паленето на огън не е съвсем И така, аз няма да снимам чак додолу. Няма как да сбъркате пътя. Върви се все надолу. Надолу има разширение за 4-5 коли да паркират. През сезона задължително ще ги видите. Те са малко в нарушение на заповедта. Но това е положението. Път е приятен. Няма големи наклони. Но има много мушички. Аз за това ето съм с дълъг ръкав, надолу също. И с хубави обувки за преход. За сега толкова, като пристигнем, продължаваме разказа. Ето това е есенен мензухар, шафран, гъбки. Това ми е силует. Аз съм даже с качулка, както показах, че съм с дълъг ръкав. Продължаваме. Почти стигнахме. Моренцето се чува, вижда. Хубаво е да се знае, че слизането е около 30 минути. Много мушички, комари. Не е за малки деца. Ето тук отново шафран, есенен мензухар. Нали? Защото както ми дават съвети, ти си длъжен да кажеш на хората какъв път ги чака. Казвам на хората, че не е и за деца. Що да не е за деца, не знам. Но половин час е на слизане. Хубава горски път. И 40 минути е на 40 минути е нагоре, но обратно. Почти наближаваме. Пак спирам, като стигнем до разширението за леки коли, които не бива да бъдат. Ето, че пристигнахме. Тук има едно малко разширение. Да се паркирате велосипедите, защото, както казах, за коли е забранено. Тук палатчица, огън. И това са финални метри. Може би в некално време, защото сега е много кално, коловози, локви, след обилен несенен почти наводнение на 20 септември, сега сме 26 септември, и много кал. И много гъби, от които нищо не разбирам. Ето какви улеи е направила водата. Подплашихме тук пътпадъци или какво.
Така че някой с АТВ може и да може, но в сухо време. Но виждате, тук е абсурдно за някакви по-модерни средства. Хубавото на новата техника е, че сега ще мога да кажа и да засека в крайна сметка, но не сега в устна форма. Ще мога да засека времето, за което се достига от онази полянка до третокласен републикански път 9901, където паркирах, до ето това място, където виждаме плажа. Вече излязахме на оперативен простор, както казват военните, и следващия клип ще бъде обзор на самия плаж Кастрич.